18-годишно момиче от село Лесново. От 15-годишна тя пее по ресторанти, но според собствените й думи, мечтата й е да стане истинска певица. Представям ви Петя Малинова! Певицата, която ще излезе на този ринг, тъй в душата си огромна мъка. Тя внезапно загуби майка си и заедно с брат си Радослав, който пя по-рано тази вечер, тя превъзмогна страданието, за да излезе пред вас. Представям ви Роксана! Нека двубоя да започне! Питам луната, питам звездите, питам нощта, къде си ти? Този дощ съм пак сама на тази зла земя, тежи над мен една студена тишина. Питам луната, питам звездите, питам нощта, къде си ти? Имам слава и пари, ала щом нямам мен, няма смях и радост за мен. Имам слава и пари, ала щом нямам мен, няма смях и радост за мен. Beacağım Türkiye gilama, mogogi pavarga, haber yasa tuçela. Beacağım Türkiye gilama, mogogi pavarga, haber yasa tuçela. Браво, момичета, елате към мен. Ела, не съм. Беше страхотно. Усещам те, че едва си издържаш сълзите, но трябва да... Много емоционален момент. Това е много труден момент. Защото си на ринга едновременно и преживяваш толкова много вълнения. Но аз ти предлагам да чуем какво ще кажат треньорите за вашето изпълнение. Господин Маричков. Песента беше изпълнена на София Маринова и от двете изпълнителки много добре, със страхотно чувство. Със страхотно чувство, наистина много добре. Не знам, сега сигурно ще му обвинят, че защото съм избрал брати за певец, сега ще избера пък сестрата. Когато хората пеят така, няма как да не се развълнуваш.
За разлика от много мои колеги, аз падам на колене пред таланта винаги и не мога да се взимам на сериозно. Този текст, Роксана, не заради болката ти, просто ти изля душата си на тази сцена. Скъпа, ти също. Вие сте невероятни артистки и двете, без значение каква песен пеете, от какъв произход. Няма значение. Истината на сцената личи. Благодаря ви за това, че ме накарахте да се почувствам така. Тези силни моменти в живота ми рядко се случват. Миро, твоето мнение за тяхното изпълнение? Аз пред таланта мога само да се изправя. Приятели, Петя, имаш много топъл и красив глас, аз много го харесвам. Роксана, ти не й даде абсолютно никакъв шанс. Ти хвана тази песен, аз бих сравнил твоето изпълнение с... Ти хвана тази песен, удари я в земята, щупи я и изкара нова песен, чисто нова песен от нея. За мен това беше едно от най-хубавите изпълнения до този момент. Изобщо в предаването Гласът на България приеми моите съболезнования. Аз бих избрал Роксана. Ивана, сега ти трябва да избереш една от тези певици. Момичета, каквото и да кажа, вече ще бъде повторение на това, което казаха и колегите. Ако Роксана днес реша да продължи напред, искам да знаете всички, че няма да го направя за това, защото имаш трагедия в семейството си или защото по един или друг начин днес имаш съболезнованията на колеги и на публика. Ако го направиш, ще бъде само заради твоите качества като певица. Затова ще кажа какво ми харесва в теб. Пееш техничарски убийства. Такава техника имаш, която може да те завиди всеки един. Ти можеш да запееш и аз трябва да се откажа на такива песни. Просто ме изяждаш от всякъде. Наистина си адски добра. Малката Петя, толкова топъл глас и толкова нежен, че може също да ти завиждат всички колеги за този начин, по който ти изпя песента. Даде и свое звучение. И двете сте блестящи. И двете се справихте страхотно, но не мога да не взема под внимание, че Роксана днес пее в едно състояние, което е различно от твоето. Тоест, след като ти имаш сили в такъв момент да станеш, да пееш пред цяла България и да изпееш така песента, това означава, че ти си силен състезател. А на мен в отбора не ми трябват слаби хора. На мен ми трябват силни като теб, които да продължат и да се борят с всички останали до края. Така че, много те обичам, Петя, но в Гласа на България ще продължи Роксана.